зрители, вие гледате Gplay TV, а ние продължаваме, защото не мога да спреме с Warcraft Action днес. Определено. Ще гледаме Орк срещу Орк на Twisted Metals. Go to Hell Ronin, който игра невероятно добре срещу Шокър, но просто падна повален пред невероятния скил на нашия Undead. Не, скилът на Шокъра беше ненормален просто. Но ево, ето че, тъй като Шокъра му се наложи, поради една или друга причина да напусне турнира, Ронин продължава напред да се бори за този лаптоп. Неговият опонент ще бъде зеленият орк Мигопа. Така познавам Мигопа от форумите едно време. Така, познаваме се. Сега ще видим каква стратегия ще изберат двамата. Какво ще ни забъркат? Като че ли Мигопа ще играе Soul Blade Master с магазин. Така го виждам аз. Без барак. Да, това е доста... Така често срещано между другото, но се води доста абюзив стил. Ага. Ще видим, очаквам аз... Може би такъв е стила на Мигопа. Определено. Аз така го помня поне. Ага. Еми да, значи си... Там откъдето си тръгнал, то винаги си остава в тебе, нали? О, имаме обаче тотално различен развой на нещата. Да. Това много ме озадачава. Добре, това е супер. Те първа нещата ще станат все по-интересни явно. По принцип Фарсиера в Орк Мирър не е изключен, тъй като единственото нещо, което трябва да се, нали, да се притесняваш е да не даваш кучетата в началото, защото дават страшно да, много експириенс. Да видим. Скаут тук или? Скаут определено, за жалост в грешната посока. Много съм озадачен, просто това ще е супер бърз стронгхолд. Да, най-вероятно. Супер бърз, ето даже сега го виждате, веднага е Stronghold. Веднага се пуска Stronghold. След това ще сложа той барака, най-вероятно ще бъде ето тук. Видим много по-стандартно от страна на God Hell Ronin. Ето бараката, както казвам, устемява се там. Мога дори да познавам къде ще сложат бараките в аванс, което ме радва. Да видим сега, ще скаутне с един Spirit Wolf тук. С другия най-вероятно ще използва, за да клирне този зелен спот. Така, доста кофти за Ронин, че... Да, Ронин не можа да скалпне правилната посока. Сега обаче рано или късно ще се намерят тук по средата май. Да, се намерят, има хай-файв на Фарсиери. Ясно е вече, че и двамата герои са с Фарсиер. Да видим сега... скалпна между другото... Всеки момент чакаме да видим апгрейд към Stronghold. Да. Тук надявам се да не продължи прекалено напред. Кучетата гонят Фарсиера. Да. В това страна тук има един вълк, който нанася демидж, но го усеща Ронин и веднага дръпна в бърла пелончето. Вие продължава да натиска между другото с този Feral Spirit. Вижте колко по-бърз е стронгхолда на Мигопа. Да. Той сега е пуснат реално от Ронин. И идват още два. Още кучета, обаче много експириенс би загубил тук. Да. Би дал на своя опонент, извинявам се, ако се поправя. Но интересно е, че бърлите, когато убиват сграда, той не качва експириенс, и в двата случая бърлите убиха, извинявам, когато убиват единица. Единица, да. В случая не успя да вдигне никакъв експириенс, успя да убие един работник за 25. Това куче го спаси, хубаво е да си го убие сам. Трябва да го убие сам. О, той респаунва. Добре, това е също алтернативно решение. Да. И веднага фокуса между другото. Фарсиера. От своя страна тук Ронин са готови грунтовете. Тръгва напред. Уармил. Уармил. Тук много време забрави работниците си в бърлите Мигопа. Определено това е една много, бих казал, кардинална грешка в началните етапи на играта. Много добре управлява своя Фарсиер Ронин. Вижте, не позволява да получи прекалено много демидж. Това ми прави впечатление от началото на играта. Да. Че реално през цялото време си пази много Фарсиера. Тук сега ще вземе допълнителния експириенс. Ето, вижте колко много експириенс дават тези. Това вълка. Фарлорд. Маса сама не ще видим от тук. Това е често срещано, между другото. Директно... както казах, орка няма никаква форма на стабилен диспел. Диспел, да. Само пърджа и дисенчанта на спирит локерите. А това е тек пат, който не се взима много често в орк на орк. Mm-hmm. Да видим, не мисля, че трябва да се бие тук Ронин. Въпреки, че доста е наточил. Той този грунт, между другото. Много са насочени и двата героя тук. Един от двата героя според мен ще умре.
като че ли трябваше да фокусира Файрлорда в един момент. Може би. Може би. Това Файрлорда нанася доста шамари на Фарсиера. Скоро и той ще трябва да внимава. И Ронин ще трябва да внимава. О, ето точно това си мислих, че ще направи Мигопа. Много интелигентно сложи тук магазина си, за да може да крипне напред, но Мас Съмани с Тауър Ръш е доста популярна стратегия. Вижте тук как се скри в горичката. В тъмното, в сянката. Видиме сега Файрлорда, продължава да преследва между другото. Не вижда, не вижда той. Не, изобщо не вижда. А през това време Мигопа се пренася напред с армията си по мини-мапа, ако забелязвате. Сега тук ще има някаква среща на армия. Фарсиера на Мигопа е на малко кръв, доста. Трябва да се признаем, Мигопа добре играе в интерес на истината. Избора му на стратегия е доста. Виждаме още един Файрлорд. Да. Фарсиера обаче поема до... Файрлорда между другото също е на... и той е на малко кръв. О, трябва да внимавам и тук. Тук ще има проблем за Ронин според мен. Той не успя да види тези кули, които стават. Когато дойдат вече ще бъде много трудно за него, тъй като цялата му армия е много наточена. Хилинга много зависи дали ще успее да се добере до магазина и да хилне своите единици. Много интересна игра се получава, между другото. Mirror Style почти. Spirit Watch виждаме за Dispel и за Disenchant на съмъните. Интелигентно е това, но почва да стрелят вече в кулите. Почва да стрелят обаче. Да видим дали ще направи Demolisher. Ето го Demolisher, както предположих. Да видим сега тук дали ще си хилне. Продава там портала. Добре. Продаде там портала си, за да купи две полшенки. Тук имаме проблем за Ронин. Кулите го посрещат. Имаме проблем за Ронин. Той тръгна в тек пат и няма никакви единици, които може да... Файрлорда на малко кръв. Не трябва да се бият тук с кулите. Те стават все повече и все повече, но той не може точно сега. Да видим, Файрлорда ще умре. Файрлорда умира много добре от страна на Ронин. Има 4 грънта, той 5. Трябва да... 5 грънта. Битите грунтове. Не, Фарсиера тук не трябваше да минава. Имайте предвид, че тези Watch Tower-и не стрелят и в общи линии... Не, почнаха да стрелят за жалост. Забележете, няма той как да вдигне после героя си. Няма как Ронин да вдигне героя си тук. Фокусират втори път героя, ако героя му умре тук от кула Библок. Адски жалко. Сега идва Фарсиера между другото. Фарсиера отзад идва. Дали е втори левел да върли Chain Lightning? Не е втори левел. Не, още но отца ще убие със сигурност. Доста, така, много неочаквано развой на играта лично за мен. Сега между другото, ако има вижън на кулите, да, те ще няма да спрат да бият на алтара. Трябва да поправи алтара, защото дори не може да си извади герой от тавернната, дори ако няма алтара в Storms, това е requirement. Да. Именно това прави. Тук обаче имаме и Chain Lightning вече. Имайте предвид обаче, че почват да идват тролове, трол хедхантери от страна на Мигопа. Има един Demolisher. Не съм сигурен, че ще бъде достатъчен, тъй като и опонента му има един Demolisher. Да. Да видим, реперва, между другото един от пеоните, който реперва, ще умре от кулата. Файрлорда трябва да се върне обратно. Изобщо не очаквах такъв избор на стратегия, не съм виждал нещо подобно от доста време. Файрлорда, той е първи левел, ще стане изключително бързо. По-бързо от Грънт. Номера е просто този Demolisher, който Мигопа забрави тук. Щеше много да му помогне. Chain Lightning върху пеоните. Да видим, едната кула пада, трябва да продължи да поправя тук. Знам, че не е приятно, но ако успее да изкара Spirit Link, мисля, че има стабилен шанс. Той вече има такъв. Ще може да диспелва, ако направи Adept тренинга, ще може и да диспелва, ще има достатъчно енергия да диспелва постоянно. Файрлорда излиза. Файрлорда излиза, трябва да изчака самоните тук. Пата демолишират малко по малко, трошат колите. Обаче и... Голяма грешка от страна на Мигопа. Този забравен Demolisher можеше да бъде ключа към съкровището за него. Мигопа ще загуби тук един грунт, вдига втори левел Файрлорда. Според мен и губи много ресурси тук с тия... Бараката... Много късно беше пусна тая барака. Той трябваше да построи много по-рано, при положение, че има само една. Еми сега Мигопа продължава да натиска с не много армията, с която разполага, не голямата армия, с която разполага. Тук Ронин определено има по-сериозна армия. Стабилизира се Ронин според мен, трябва да построи магазин някъде на приятно, удобно място, откъдето може да си купува неща, защото този е буквално отрязан от света. Трябва да внимава с този Demolisher,
Far Lord го фокусва. О, фарсира между другото. Има Potion фарсира, има Potion фарсира. Да видим дали ще се сети. Добре. Тие Potion-а, тези демолишери правят адски много демидж. Да, да, много наливат на армията на Мегопа. Натиска го през цялото време, обаче въпреки това с демолишерите се държи. Идва още един демолишер и този горе, който е на... Това е основната грешка, която Мегопа направи в тази игра. Ако имаш този демолишер, той качи ли е твърде заед да контролира единиците си и не може не обръщам внимание да осъзнае. Това е втори Spirit Locker, което автоматично означава, че каквото и да извадиш от бараката, което не е трол, трол Headhunter имам предвид, ще бъде бързо снайпвано. Да видим тук, дали ще диспелва или ще ползва Spirit Link-а. Тук Фарсиер дигна. Втори левел Фарсиер, първи левел Firelord също. Втори левел Фарсиер, втори левел Firelord. Да. Алтар бих искал да видя и магазин от Ронин, ако може да се стабилизира и да направи тези. Един магазин, ако направиш, ще му стоя много време нещо. Защото виждаме как го натиска Мегопа. Сега дойде втория демолишер отгоре. Нещата ще станат по-кофти. Демолишерите обаче на Ронин също наливат демич отдолу. Забележете, когато демолишерите на Мегопа стрелят, Ронин започва да движи неговите, като по този начин мисва и доджва шота. Тук Фарсиер отново поема демич, трябва да внимава. Трябва да внимава много. Няма магазин. Много трябва да внимава, има Chain Lightning. Оу, няма и алтар. Загуби ли Фарсиера тук, това ще бъде край на играта, но определено той мисля, че има потенциала да избяга тук. Да. Магазина, липсата на магазина е оби един от демолишерите, това е невероятно. Да, три. Той, между другото има три. Три, но... Обаче той потенциално ще загуби един. Да видим, трябва да диспелне тук, трябва да диспелне кучетата. Кучетата много... има проблем. Налива, да. Файрлорда... Тук е много експозна, трябва да го дръпне малко назад. Файрлорда трябва да има Spirit Link, забрави да пусне Spirit Link и Файрлорда ще умре най-вероятно. Да видим. Обаче Фарсиера също умира. Пада. Като че ли това нещо се случи тук, Джиджи няма какво да направи. Мегопа бие. Това ще е за Мегопа, който успя да победи. Наистина много инфаркт на игра. Много инфаркт на игра. Как успя да сникне тези два Watch Tower-а до алтара, да, просто... Да. Много близко бяха и не ги видя. Не ги видя. Това му отцепи магазина, после па му убиха алтара с това. Остана на много малко кръв героите. И пак беше страшно близко. И пак дълго време се държа. Мъжки се би Ронин, но силни опоненти му се паднаха. До последно. Определено. Показа страхотни игри ява на Ронин. Но да, в смисъл Мегопа продължава напред. Той реално Мегопа ще да се срещне с Шокър, примерно. Да, но... Интересно. Но да. Уважаеми зрители, ние продължаваме напред с нашия Warcraft турнир. Разбира се, за да ви поднесем следващата игра, ще трябва да направим кратка пауза. Така че разтъпчете се и малко по-късно останете с нас, защото продължаваме с още Warcraft 3 Action. Също така да споменем.